да си правим клипва. Вижте какво става тук, момчета. Вижте какво правим тук. Гледай. Ремонти на коли. Вижте, свалихме фаровите на колата. Номерата, виж, свалихме. Гледай, фарови няма. След малко сваляме акумулатора. И после ще свалим джантите. Така казва и то собственика, дето бърка куфара. Дядото ли каза? Дядото ли каза? Ще вземем и джантите. Халогените ще ги взем ли? Да, сега ти кажа. Как бе, вземи ги. Дай да свалим и халогените. То те фаровите свалихме. Как така не става? Тя ги заврае, нали? Иначе си хубава количка, ама просто ме изостави. И то къде? В чужда държава, Австрия. На 50 км сме от Германия. Не можахме дори и Германия да влезем. Иначе хубава. Иначе хубава количка. Ама... Гледайте пътниците с път. Гледай пътника. Браче на шофьора. С 220 да кара. Няма 7. Гледай Леля Митка. Чува си на почивната стация. От България. От село Златина вода. Викам чая да те чуя да видим какво става. Ето Бойко Борисов. Его не Бойко Борисов. Няма. Който ни каза да свали всичко. Бяхме Кой без... тръгна с новата кола? Ама ли? И ето е госпожата бургазликата от село Комнуково. Ама тя тази след основния ремонт. Аз България ги кара. Тук ги Си казва Саврин, да. Аре, мадате, да кажеш с музиката. Пълна 7 души багаж, отгоре багаж. И его не баш шефа министера на Бойко Борисов охраната. Господин Радев. Господин Радев президент. Микел, на един колко пари ще искаш за България? Его господин Малчев с конети. В момента дигнал телефон, чака от България да му дойде каруцата и кубилата. Варям код му е паля. Да го отваря тук за... Къде беше, ба? За Франция, бе? За Франция. На спарангите, не спаранги, ба. Ко беше там? Не е един колега там. На боровинките. Ама, какво да направим? Иначе оставаме тук. Тя кобилата ще дойде сигурно след 2 месеца тук. И още 3 до Франция. И там ще свършат боровинките и се върнем обратно. Виж какво става тук, гледай. Крака, мрака, чорапи, морапи, всичко се огълва тук, гледайте. О, Боже. И така, момчета, е тук да се вадим за спомен. Е тази кола, който нас остави на пътя. 2 дена, днеска 3-тия ден. Ой, Боже. Тук инструменти, всичко има. Гледай, тук сме в един паркинг. Една бензиностанция. И така е.